Ето сала. Страхотно. Всичко изглежда просто вълшебно. Как да изглежда? Някога да съм ви хранила с нещо лошо? Не, мама, не. Сега ще донеса сосчета, моите момичета. Добре, мама. Не! Обе, Силви, знаеш колко съм гладен, бе? Ами уважение към майка. Не, така. Виж салата, мама. Да. Ето го сосчето. Браво, мама. О, Силви! Да? Казах ли ти, че Леля е влязла в болницата? Леля Гладиола ли? Да, Леля Гладиол. Катастрофирала с колата. Да. И рамото й се извадило така тук от... Ябълката? От ябълката, да. И докато дойде бърза помощ и ръката й е така висела на една кожичка само. Мамо, какви гадости говориш? Ужас. Горката Леля Гладиола. Да. Какъв е този късмет? Айде. Да. Султан забравих. Сега ще... Ето е случицата. Хайде. Браво. Почвайте вече. Какво си се окумил такъв? Пуйката ми ли не ти харесва? Пак ли оплеска нещата? Кажи. Нищо. Обиди ме, както винаги. Каза, че пуйката е суха ли? Да, суха е. Пуйката е суха. Да, такава е. Пий повече сок. Нали знаеш, че за нея това е свято? Майко, пуйката ти е страхотна. Ако искаш да знаеш, господинчо, една пълна напойка никога не може да бъде суха. Ясно ли е? Колко жалко тогава, че тъщите не се раждат от пълнени пуйки. Браво! Какво става с моето детенце? С кое? С внученцето ми. Ще се появи ли скоро? Какво внученце? Кой внук? Внученце, какво внученце? На кой внук? От колко време живеете заедно? Няма ли да помислите да си създадете едно детенце? Абе, мамо, моля ти се, бе, ние нямаме никакво време и не ни остава време за... За секс? Да. Надявам се, не взимаш противозачатъчни. И дай, не. Ние всъщност така използваме телефонния метод. И какъв е това? При него няма никаква грешка. Абсолютно. Всяка вечер, като си легнеме, с мисълта да правим секс, и точно започнем и винаги пък в този момент звъни някакъв идиот по телефона и почва да говори за тенджери, за кучета. Много безопасно. Не може да се време. Силве, мисля да дам една стая под наем. Добре, мамо. Ама плюс закуска. Идеално. Някой от твоите, нали? Да не съм луд. Чакай. Да не би да даваш моята стая под нея. Позна. Не, въобще не. Аз не съм съгласна. Силве, моля ти се сега. От 8 години не спиш в тая стая. Не, въобще не съм съгласна някакви непознати да ми ходят из стаята. Това е стая, която е свързана с мои спомени, с плюшения ми мечок, с лексиконите. Въобще е абсурдно. Моля ти се, не се вдетенявай така. Абе, мамо, направо ми забиваш нож тука. Силве, къщата е моя и ще правя каквото си искам. Силви, спокойно да е. И какво спокойно? Майка ти е права сега, спокойно. За първи път от 7 години казваш, че майка ми е права. Като е права, сега какво да кажа? Добре, що си такъв сега? Не е ли така? Представи си някой да даде своите деца. Осем, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Опа! Имаш ли толкова? Аз фалирах. Падна ли ми в ръчичките сега? Хайде, дължиш ми $2000. Нямам, аз съм до тук. Ето ти 800. Ама те издухах от теренчето. Стига де, майко. Сега така ли ще го оставиш по улиците? Така. Няма. Каста ще ти дам много. Ето, вземите.
Ма не можеш бе, Силви. Нямаш право, пък и няма ти стигнат парите. Нищо, Може. не, всичките ги взимам. Може. Ти си загубил всичко, взимам ти го, защото аз си взимам и къщите, ето тук улиците, всичко ти взимам. Може. Но, мамо, не е честно така. Силвия, моля ти се, в бизнеса така е. Печелят най-безкруполните. Айде сега, той е фалирал, хвърли ти. Давай сега и те. Добре, тогава ще ми дадеш част от наследството ми. Къде? Силвия, сега това е една игра. Айде сега. Айде, игричка, айде, хвърли. Няма да. Силвия. Да. Ето, моето момиче, сложила съм ти салатка да си хапнеш. Идеално. И от тортичката ти сложих. Хареса С ли? бананите, идеално. Много е хубаво, нали? И от пуйката съм ти сложила. Ти нали не харесваш пуйката? Не. Плешчицата съм ти сложила на теб. От бялото месе ще си направиш едно сам. Добре. Моля ти се, обаждай ми се, бе, Силви, бе. Цяла седмица не ми се обаждаш, бе, моето момиче. Знаеш колко е лошо така? Бе, мамо. Ми звъни ми един телефон, а има ми секретар. Ще ми оставиш съобщение. Аз, знаеш, аз и да съм си вкъщи, си включвам секретар, защото си гледам сериала. Ма като свърши си го прослушвам и ще се обадя веднага. Какво сега? Силве, моля ти се, супичката съм ти е сложила при понички. Добре, бе, мама. Да. И ми се обаждай, ма да не е вечерно време късно. Добре. Чули? Да. Добре. Аз отивам да затопля колата. Какво говориш? То е лято. Лято, ама докато дойдеш ти, ще бина 3 месеца, ще стане студено, зима, антифриз няма колата. Много смешно, много смешно. Какво стана с това, бе? Опа, ще вали. Глупости. Ще вали. Стига си бил такъв песимист, бе. Не, бе, аз ти казвам, ти... Взел ли си електронния бележник? Силви, моля ти се, дошли сме за 2 дни сред природата, нека като диваците поживеем малко. Да. Айде, де. Опа, дивака си е взел дискмена, бе. Нали знаеш как ме дразнат тия звуци тук? Хър-пър. Аз въобще не знам как ще издържиш 2 дни без вестници. Спокойно. Новините ги има в интернет. Така, бе, браво, лаптопа си взел. Как? Кой сега, бе? Не мога да повярвам. Телефона си взел. Тихо. Ало, Даре! Хей! Получи ли ги тия договори? Да ми ги изпратиш веднага. Чуваш ли по факса? Да, сега ще си включа лаптопа към телефона и... Да, ами айде, нямаме време с тия хора. Айде. Чао. Магия е тук, магия. Какво правиш с тази палатка, бе? Това не е фарчило. Лили каза, че за 5 минути се заглупява. Силви! Да. Лили, каза ли ти, че ти трябва висше образование да опънеш тази палатка? Мило, толкова си вързан в ръцете. Снощи не мислиш ли така, душице? Да, но това си е друга тема за снощи. Мила, знаеш ли, защото обичам толкова много? Защо? Защото си с 2 леви ръце и въпреки всичко не си го признаваш. И защото много мразиш баболечки. Ама аз да знаеш, Душко, колко те обичам. И знаеш ли защо? Не. Защото обичаш да командваш. Да. Да ме манипулираш. Да. Защото си ревнива. Да. И защото най-тежкото нещо, което си дигала някоя през живота, си е дамската ти чантичка. Ама това не беше комплимент. Мартине! Зайо байо! Ей, Зайо байо! Абе, Мило, какъв Зайо байо, бе? Не сме дошли да гледаме животния ми растения. Път... Добре, айде, кажи ми тогава, това дърво какво е? Това дърво е дъб. Кой е тъб, бе? Абе, дъб, бе. Дъб. А онова там е бук. Има ги най-много в България. Бук до дъб. Да. Зайо байо! Зайо байо. Ай, това какво е? Айде. Това е ясен. Какво? Това е ясен. Виж колко е хубав. Хубаво. Па всичко знаеш, бе. То пък... Да. Браво, Мило. Браво. О, това какво ли трябва да бъде? Това е общо убия. Това е някаква маркировка, но много нескопосана. Мила, хубаво ли ти беше? На 35 градуса, с камъни под гърба, 1 легион мравки и 1 смок, дето мина между краката. Бомба.
Да, обаче вие се справихте невероятно, господине. Аз съм професионалист, госпожичка. Да, обаче има доста работа по долните етажи. Водопроводни услуги извършваме всякакви. Файни. Само, че след малко, че сега водопроводчика е в кафе пауза. Хайде! И то е неизвестна възраст вече. Стига! Моля те! Добре, при едно условие обаче. Какво? Този път ти ще си отдолу. Стига де! Не. Не знам мъж, който да не се кефи, когато жената е отгоре. Ама виж сега, аз не спя с мъже. Но тия камъни ми раздраха просто гърба. Не. Тигре. Не. Тигре, твоя гръб какви неща е виждал. Ех ти. Не. Той водопроводчика си изпил кафето, бе, мило. Добър ден. Какво става, бе? Ами нищо, тая алергия, това дим, ужас. Дай тук. Дай да мога да запаля един огън, айде са. Ще запалиш, като запалиш гората, после... Глупости, дай. Не, аз знам някои основни правила за палене на огън. Знаеш правила ти. Знам. Да, откъде ги знаеш тия правила? Научи ги от момичетата на военното. Искаш да кажеш момчетата? Не, бе. Момичетата, бе. Отидох с момчетата на техникума на военно, ама през цялото време прекарах с момичетата от шеф и кройка. Значи там имаше... Видя ли сега какво направи? Угасна. Край. Ей, къде е кибрита? Свърши. Сили, как ще запалим сега огъня, бе? Как? Така, виж сега. Не ми казвай, че се опиташ така да запалиш огън. Това става само по филмите. Стига да ще излезе някоя искра. Не мразя тази природа, разбираш? Мразя дивата природа, мразя палатката, мразя го и този уикенд. Никога повече няма да се случи такова нещо. Стига си плакала! Стига си плакала тука! Извинявай. Толкова исках. Нямам. Да сме насаме двамата. Ето, успокой се! Стига! Няма. Няма да ми викаш. Няма повече, обещавам ти. Няма. Няма да ми се сърдиш. Няма. Мило, трябва да ти кажа още нещо. Кажи. Забравих ти спалния чувал. Абе ти нормална ли си, бе? Каква си? Няма да ми викаш. Мило, твоята горска самодива си слага венеца и идва при тебе. Ау, бе! Абе, махай се! Ау, Боже! Махни се, като си мръзна! Ау! Мило, една баболечка вътре, може да се махни, убия! Ай, как ти! Изпохапаха ме цяла нощ. Силви, Какво? и аз цяла нощ гона боболечки. Айде оставим, ако обичаш да закуса на спокойствие. Обаче ужасно гадно хрущят, бе. Като ги убиваш. Боболечки. Какво ядеш? Гадното ти мюсли с стафиди. Ядай малко. А откъде намери стафиди? От кутията откъде? Мила. Това не са стафиди, бе. Силви, Да. абе колко пари ти дължа този месец? Не знам. Така не знаеш. Не знам. Силви, ела тук, ако обичаш, моля ти, защото това го правя заради теб. Миничко, ти купуваш много повече неща за къща от мен и получаваш пък много по-малко пари. Подценяваш ли ме? Не подценявам, бе, просто искам ти върна парите. Много добре знаеш, че аз не си водя сметки, счетоводство откъде, какво, кога купувам. Не ми е в характера просто. Добре, дошли съм, си взела заем 200 лева. Чак сега, ти на Господ ли ми се правиш? Така, сега ставам, отивам до бюрото, взимам 200 лева, давам ти ги и повече край на тема пари. Добре, щом искаш да ме купиш за 200 лева. Бе, защо всеки път трябва да се чувствам като ти си? Защо?
Нищо. Добре, това ли е за... Ще се отдраска. Това ли е за тока? Не, това не е за тока, да? Ето я за водата. Ето я за водата, дето я търси. Не. Грешка. Това е за... не знам, не мога да се разправям с тия неща. Моля си, вземи ги оправи. Гати. Така, Силви, просто взимаш и си разпределяш бюджета по пера. Като майка ми. В пликчета отделни за дрехи, за пазаруване, за отпуска, за не знам какво. Точно така. Виж сега, аз не съм бизнес дама. Искам да ти кажа, че съм супер щастлива, когато в края на месеца ти се занимаваш с тези работи, защото аз не мога. Ваше Величество. Да? Аз се занимавам с тези неща, защото вие сте пълна скръб. Да. Второ, много добре знам с колко пари разполагам. И когато реша да си купя нещо, отивам и си го купувам. А ти като решиш да си купуваш нови обувки и като нямаш парички в сметката, какво правиш? Какво правя? Какво правиш? Това, което и миналия месец. Какво пък си направила чак миналия месец? Теглих от твоята сметка. Какво си направила? Къде сме били тука? Тука къде сме? Къде? Да. Ти, Душица, къде си била да платиш 500 лева за платен паркинг? Това го сложи към сметките за колата. Много добре знам къде да го сложа. Ама 500 лева за какво са платени? Смених маслото. За 500 лева. За 500. Те хората като отвориха колата, имаше някакви проблеми с карбуратора, с ауспуха и с спирачките и с някакви други неща, които не ги запомних. Така, Силви, колко пъти съм казвал, когато има проблем с колата, да ми се обаждаш на мен. Защото аз само мога да ти помогна. Момчетата в сервиза непрекъснато се бодалкат с жените. Толкова ли не го разбра? Стига вече. Не стига вече, защото разходите за колата ние си ги делим наполовина и аз имам право да си кажа мнението. Извинявай, ама... Каква е тая бележка за 100 лева за луксозно дамско бельо? Това е... Това го служи към разходите за колата. Не това са лични разходи. Не към колата, защото докато... Защо? Поправяха колата, аз какво да правя? И отидах да понапазарувам малко. Браво. Какво? Имам достъп до банковата си сметка чрез интернет. Не е истината. Браво. Виж, гледай сега. Значи код 2138. Гениално. Кликвам тук. И ето. Цялата ми сметка до момента. Даже днеска теглих от банкомат 100 лева и всичко отбелязвам. Гениално! Мога даже да си плащам чрез интернет. Браво. Интернет е голяма работа. Как бе? Супер. Може да си четеш по интернет. Нали? Може да слушаш музика. Може да... Да не слушаш музика. Даже можеш да правиш виртуален секс. Примерно включваш твоя компютър, аз моя от службата и ето ти секс. Нема страшно, не се притеснявай. Аз съм на IBM, ти си на Mac. Компютрите са несъвместими. Силви? Днес ходих при нотариус и си написах завещанието. Да не смяташ да умираш? Не смятам. Но пък си имам цена и тъй като не сме женени, това е предпазна мярка. И посочих теб като изпълнител на завещанието ми. Това значи ти ще се грижи за парите на починалия и ще седиш дали правилно се разпределя завещанието. Защо точно мен избра? Защото ти ще получиш всичко и така ще бъде най-добре. Ето, заповядай. Марти, глупости. Ние с теб имаме толкова още много неща да свършим. Силви, аз така още не съм умрял, нали? Но искам просто да съм спокоен, да знам, че ти си човека, който ще се грижи за всичко. Например, ако нещо се случи с мен, всичко, което е моя собственост, ще стане твое. И затова искам ти дам тази кутия
в която са всичките ми ценни книжа и документи. А това е ключът от сейфа в банката ми, в който има копия на тези документи. Ето, заповядай. Документи? Да. Марти, моля ти се, не умирай. Силви, стига, да? Ами, моля ти се. Не мога с документи да се занимавам. Договорът за застраховката може да бъде прекратен по всяко време. Договорът? За да бъде това по официален начин, трябва да ни изпратите писмо на нашия имейл, в което ни предупреждавате писмено, разбира се. Не благодаря. А добре, защо обяснявате всичко това само на приятелят ми? Да не мислите, че жените не разбирам от застраховки? Няма го, госпожица. Ако нашата фирма разбере, че вие искате да прекратите договора, ние веднага ще възвърнем парите, сумата, описана в точка 6. Точка 6. Добре, аз искам да питам нещо във връзка с точка 6 от договора. Да, разбира се. Значи, ако колата ми е паркирана и я удари някой друг, какво правим? Ами... Силви, Да? ние от 1 час обсъждаме застраховката на апартамента. Добре, да, ами ако, например, камион се удари в кооперацията, какво правим? Такава... Последния ни разговор по телефона разбрах, че се интересувате от цялостна застраховка живот. Да. Ако добре съм разбрал, това е на сумата от 100 000 лева. Точно така, 100 000 лева. 100 000 лева. Да, точно така. Когато съпругът ви почине, сумата от 100 000 лева ще бъде изплатена на лицата, посочени в договора. 100 000 лева. Аби, Силви, стига, това не е шега работа, бе. 100 000. Тези пари трябва да стигнат за погребението, да покрият ипотеката. Мило, те ще стигнат, бе. Ще стигнат, ще останат. Не се притеснявай. Силви, това обаче е само при положение, че аз умра. Мило, ти няма да умираш, бе. Да, Силви, 100 000 лева. не мисля скоро да ритвам към банката. 100 000 лева. Аз съм направил някои изчисления. Добре, само да ви питам. Тези 100 000 лева на куп ли ще ми се дадат след като той умре или на траншове?